Не съм го пуснал напред. Неузнаваема е реката. Ето. Бяла, сапункена вода ли, боили. Това река ли е, някакъв ускорен канал ли е? Вие ми кажете. За какво се бори човек? Какво удоволствие се прави? Съжалявам, че тресава, просто съм малко превъзбуден с това отношение към моята река, нашата река. Това се случва след последното ми видео с прекрасната рива. Това е първото беше. Няма значение. Ето го и източник на това нещо. Защо пък точно днес дигна малко водичка реката и се случва ето това. Отвратителна картинка. Но това е. Друг изглед на грозната картинка. Вижте. Просто имам чувство, че е някакво токсично същество. Река вече. Ужас. Източник. По принцип не работи. Не изпускат, но днеска, 14 март, не знам защо така. Това нещо заработи. Ето. Тръбата в по-близък план. Замърсител. Виждате? Това е реката тук. Това беше там. И какво тече от тази тръба. Безвредно ли е? Не е ли? Нормално ли е? Така ако се пазим природата, няма да я докараме до никъде, хора. Ето я насам. Свежа, пестра водица, макар замътила малко дъжда, но това е азрата. Източник.